Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как можете да създадете вашия профил, след като ви изпратим вашата NFC визитка от Ninja Cards. Сега ще получите визитката в ето такова пликче, подобно, и като отворим пакетчето, виждаме, че визитката е залепена, отлепяме от тук и сега следващата стъпка е да я сканирате. Дали с NFC чипа, дали с QR кода, който е отзад. Просто трябва да сканирате визитката, за да можете да създадете вашия профил. Сега, както ви казах, трябва да сканираме визитката, сканираме я, доближаваме NFC чипа и се визуализира ето тази страничка, добавяне на имейл и парола, в която наистина въвеждате вашия имейл и вашата парола. След като ги въведем, натискаме запази и профила се запазва. Вече сме създали профила и след това трябва да си влезем в профила. Въвеждаме отново същите данни. Така, и ви казва, входът беше успешен и вече вие сте създали вашият профил и тук вече можете да го менажирате, да му смените паролата, да му смените имейла, адреса, профилната снимка. Абсолютно всичките функции, които знаете, че имаме вкарани в нашата визитка от Ninja Cards.